Здравейте, мистер Джо от Spot Music. В този епизод ще ви покажа така наречения Haas ефект и как може да се постигне в Logic. Импортирал съм една акустична китара, моно. Тази китара, както виждам, монотрак, на канала инсъртваме Simple Delay от моно към стерео. Прост делей, който обаче намира много приложение, поне при мен. И никаква промяна. Ако обаче дадем само няколко милисекунди забавени на единия канал. Чуваме разликата. По същия начин с другия. Естествено, сухия сигнал звучи малко по-силно от този, който дилея прави закъснение. Нали? Това е единият начин, който може да постигнем този стерео ефект. Другият начин е просто създаваме нов аудиотрак, копираме и няма никаква разлика. Просто звучи по-силно. Забавяме с няколко тика единия канал. Естествено, те са в момента панорирани в центъра. Панорираме ги ляво-дясно и слушаме резултата. Стереоакустична китара. Аз лично предпочитам този метод, защото вече може да обработим двата сигнала различно, с различни еквалайзери, различни ефекти. Това е сега. Само винаги си отваряйте correlation-а, защото при Haas ефекта може да се получат фази. Сме в границата на нормалното. Благодаря и до следващия път. Мистер Джей, Spot Music.